Господин Бонев, Слушам вашата оценка. Господин Антонов. Да. За кое искате му? Мнения, похвали, критики и всякакви такива неща. Похвалното е, че това нещо започва да става традиция. Администратора на форума в твое лице хвърля доста сили и средства. И с всяка една година се вижда израстване. Израстване като правила. Тоест, в страните членки на Европа никъде другаде в Свети Хуберт не участват кучета без ясен происход. Тук вече участват кучета с доказан происход. Цацетото е допълнително един стимул за кучетата и за хората, стопаните, които обичат скоростта, въпреки всичко обичат и ловното. И това съчетание на скорост, стил, бързина с отстрел и апорт след няколко години при правилна селекция би могло да бъде много полезно както на клуба, така и на България. Абсолютно. Тук съм съгласен много. Забележки, да. Това е важен раздел. Значи, днеска бяхме на две гари. Едната гара беше Свети Хуберт, другата по правилата на Свети Хуберт, другата гара беше по цацата. Нямаше никаква връзка между двете батерии. Не знам как е било на цацата, но на Хуберта терените бяха... Организацията беше слаба по отношение на разселването на дивеча, избора на терен. Нямаше видимост достатъчно за голяма част от публиката. Да, това го отразихме вече като забележка. И ще го изчистим. Другото, което е, може би, по някакъв начин да се запасяваме, да ни напомнят другия път да се запасяваме с храна за обяд. Да. Така е. Прав си. Друго нещо? Добре, мерси.